Здравейте, потребители на YouTube! Аз съм Желето и това е пети епизод от Minecraft Aspect Survival. Така, само ще да намаля звука. И ще спра направо. Така. Така, първият клип, който качих в YouTube беше на Random Survival. На него ще снимам по-късно. Така само ще подскажа нещо, че няма да съм в тази къща, в която съм снимал първия клип. Така, мисля да оправим градината. Вече нямаме семена. Си бием с скелет после. Супер, така. Отиваме да оберем яйцата от кошките. Да си давате всичко, колкото не. Така. Тук ми е това, дето... Сега всичките кокошки като пораснат. Тогава ще ги пренеса там. Опа. Иха. Така, сега това нещо мисля да го разширя още. Така. Трябва да си направим лопата. И с нея ще разширим и цялата самотка. Самата планина да го наречем. Нищо, че не е планина. Трябва да правим дърво. Няма да стане. Там. И сега ще вземем малко камък. Къде е? Това ми е нещо като мина. Никой не съм експлорвал, като стана дума. Няма сега няма време. Айде, ако те слявам, така съм нещо гледам. Може да се така. Гледаме гадни. Е така. Взехме камък. Се издръва така. Сега ще направим лопата. Извинете за лага сега, 100% сигурно ще ви лаги, като гледате какво. Така, в началото на този епизод на Random Survival бях казал, че това е епизод от Minecraft желирано оцеляване, то няма да размисля. Самото желирано оцеляване съм го прекръстил на Aspect Survival. Така. Тук скипата. Няма да е достатъчно.
Още те това всичко ще да разширя. Ще стане. Тук сега е момент да ви кажа да дадете положителен вод за клипа ми и да се абонирате за мен. Така ще помогнете не само на мен, но и на себе си. Като когато кача нов клип ще разберете там, ще ви изпише. И така сега. В принцип те гадните работи ги скипвам, но понеже има такива гадняри, като ти читваш с креатив, с гейм мод, да. Затова сега вече снимам всичко да ви видят, че не читвам. Как се проверим? Стига бе. Толкова бързо и се счупи. Бързо. Гледам да го правя възможно най-бързо, защото като стане нощ. Не е приятно. Опа. Така, ще сме готови. Да, освен като се абонирате, ще разбирате ако качвам клип, колко повече абонамента имам, толкова по-често ще качвам клипове. И ще има какво да гледате. Повече. Напротив. Пак се извинявам, ако ви лагва сега, като гледате клипа. Така че на мен ми лагва, но после като изгледам клипа ме почва да ме лагва. И още един ред, но клипата ще се счупи, ще чакам да се счупи. Така. Така, спомням се, че има какво ще бъде какво. Добре, само да не киркам след да ги правя много.
Гледай. Много бързо. The fuck, какъв е този гадния бък? Яйца. И гадна крава и... съм махната. И сега гледай като ударя да ми паднеш върху. Да. Дайте тук яйцата. Няма повече. Добре. Само да извита маниците. Опа. Абе, бягайте, гадинки малки. Така. Гадно, че не можах да изляза както исках. Оградките свършиха ли, бе? Нека не съм ги оставил и забутал. Добре. Така, да продължим, когато бяхме почнали. Така. Така. Продължаваме. Кой знае какви гадинки ще скачат горе при кокошки. Не, ще се хвърля както всеки. Но къде влезе. Така. Добре, как не съм ги видял този град, че са в мен. Всъщност. Няма този град, ще махне. Не за сега. Измислих, ще заведа всички пиленца там. Не, ще го направя по-широко.
Ще да правя. Това е много гадно обаче. Как нямам дърво, бе? Абе, я направо ще скипна и ще пусна клипа, когато намеря дърво. Така, върнах се, но понеже клипа видях, че става много дълъг и затова направо го направих и реших да ви покажа само как се получи. Ето как изглежда вътре. Това е входът към кравите. Яйца. Така. Пак ви напомня, ако искате, абонирайте се за мен, дайте положителен вод за клипа. Дано да ви е харесал. И чао!